Ето го сигнала на съдията, късно разиграване, Иван Минчев, удар на Иван Минчев, страхотно спасяване и добавка на Мартин Райнов за сада. Георги Ангелов. Меска сега към Желев, центриране в наказателното плено Александър, там с глава Боби Цонев и 1-0. 1-0 за Берое, страхотно попадение на Борислав Цонев с глава. Пъска на 88, центриране или така удар под гледата. Бухене към Минчев, сега Боби Цонев. Борислав Цонев извежда към Бугов, към Бугов. Това дали ще бъде гол? Не, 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 не. Страхотна атака на Берое, но... Млежелев, центриране в наказателното поле. Там играч на Александрия изчисти топката Иван Минчев. Сега удар на Иван Минчев от дистанция, право в Желев към Меска. Цонев назад към Охене. Мартин Райнов. Александър Василев, центриране в наказателното поле. Там под топката остана. Разбъркване там, удар на Александър Цветков в тялото на бъдените. Спас към Александър Василев, овладява Василев по левия фланг, дублиран от Леони. Опита се да влезе в наказателното поле Матеос Леони, той го спечели го в удар. Иначе по левия фланг заигра в момента Александър Василев, започна двубоя, както се сещате, като ляв край на бъдените, но след влизането на Матеос Леони вече е на фланга. Го в удар Борислав Цонев ще изпълни в 67-ма минута. Центриране, Бандаловски с глава над вратата. Добра игра сега на Бригидо. Добър рейд на Бригидо през центъра на отбраната. Бригидо, удар на Бригидо, спасяване на врата. Центриране, удар с глава на футболист на Александрия. Сега тъч... Много центриране в наказателното поле с глава номер 9, гледа. В 88-та минута нападателят